Сега това е Кръгчето. предишното видео, четвърто или трета част, защото просто телефонът ми проучи един проблем. Това не изглежда въобще на полукръг. Става. Завела. Ще задържа. Държа. Екипна работа. Дръжме краката. Да видя къде трябва да режа. 2 точки. Държим. Тук там. Тук и тук. Да. Okay. Добре. Аз без карта няма да направя нищо хубаво. О, не е вярно. Си правиш хубави неща и сама. Перфектно. Мисля, че малко, ама за всеки случай така. Ако трябва, винаги може да оголемиш, така че не е страшно. А ако направим много голяма, няма как да я направим по-малка. Точно. Затова започваме от най-малко. Аз понякога, ако ме мързи да пиша на абсолютно всички задачи плюс. Чакай, не. Така. Мързи ми да пиша. И, например, имам да напиша задачи и да напиша имам задача наобратно. Имам задача да напиша от дъската в училище плюс или минус. Те написани са всички числа. Умаляемото, събираемото, умалителят и разликата. Всичко е написано без знаците. Да. Мисля, че малко. Да. Трябва тук да има още една дупка е така. Трябва да направим още едно. Нищо, имаме още един. Имаме втори шанс. Ако се провалиме на него, вече нямаме трети, нито четвърти. По същия начин. Да, държиш. Не знам. И този пък ще се опитам да бъде повече кръг. Полукръг. Да, още надолу може би. Да, още. Да е голямо. Ако трябва, ще го скъсиш после. Почти до края да стига. Почти до края стигна. И това не прилича на кръг, ама пак става повече миналото. Как е това видео? Единственото нещо, което прави е... Какво? Държиш, гледаш и подаваш. Това ми е работата. Това ти е работата? Да. Защо? Затова ме извика. Моля? Да видим. Сега не е достатъчно широко. Имам някаква шантава идея, ама само да видя. Да става. Първи каквото можеш. Аз вече не знам. Добре. Какво? Явно мушни краката съм взел. Тук? Да. Сега така настрани.
Гениално. И така ще му изрежем една дупка отзад за Ти си гениал. за опашката. Ти си най-умната. Най-добри идеи. Чакай. Най-добри идеи. Да. Ето, го хванала съм го, давай ти. Малко пусни. Пускай. Напусна. Да. Изцяло ли? Да. Пускам. Изцяло, да. Да я направи само много голям. Че той е с малко опашка заедно. А, така, супер. Правихме малко по-малко. Оп. Широка му е. Нищо няма. Има гащи. Готово е. Все едно е с вански. Да. Това е. И няма да му е топло. Чакай сега да направим и една негова пашка. Той ми е искал да му правя плитка, но понеже има само две такива, просто го въртя. Така. И става като плитка. Любчо нещо пее. Къде е ножицата? Ето. Само да кажа, аз в второто ми клипче, помните ли, казах, че Любчо го е срам да снима. Как не знае за това? Ма вие дали помните? Това ми е въпрос. Тук това искам. Аз съм чудовище. Какъм? Да. Ще ставам супер злодей. Така е. Какво правиш? Това за Зайо ли? Пончо. Пончото е като тениска, ама без ръкави. За Зайо има пончо. Пончо. Я дай малко това там. Кое? Това исках да взема. Взех си го. Ние тук правиме неща и нищо не ви показваме. Значи са безсмислено видео се нарича това. Ние в момента правиме безсмислено видео. Сега правиме клипчета за вас. И вие не ги гледате. Какъв е смисъл да ги правим? Защото ти е забавно да ги правиш. Да. Това е един от отговорите. Забавно ми да правя на клипчета. После ще ми стане тъжно, че са ми блокирали. Това е. Как да кажа? Акаунт. Да, акаунта. И ще кажа повече, никога няма да снимам. Да, много тъпа история. И много тъжен край. Това е, според вас, достатъчно ли е за Зайо? На коремът му да му скрием. Колан ли искаш да му сложиш? Да, колан. Да му държиме гащурките. Да не му пада, че на морето купих му едни прекрасни бански. Той казва, не стават за нищо. Те са точно перфектни за него. И той какво направи? Нарочно ги е изхвърлил. Без да ме пита. Това вече е недопустимо от децата ви. Ако това го направи дете, Добре. правя му за краката. Да му завържа. Просто не става отново за клан.
Малко ти защипах косата. Да видим дали мога да го направя достатъчно дълго заклон. Първа панделка готова на крака. Супер. Втора панделка. Имаш ли още идеи? Освен панделки и колан, бе? Да. Май не. Не знам. Значи това ще бъде видеото от нас. Ти какво правиш? Колан. Колан? Този би трябвало да е достатъчно дълъг. Май. Да. Но му ги държиме да не можеш да си ги сваля. Той си ги сваля без да бъде разрешен. Да. Смешно. Смешно, ама за мен не ми е смешно. За мен ми е малко тегаво. Тегаво ли ти? Да. Че Зайо не се е научил. То по-скоро трябва от мене да се научи. Аз съм го научил. Той не ме слуша. Ама руча. Не знам какво говоря. Сега тук ще увием. Хубаво. И на другото ще увием. Хубаво. И ще завържем. Това се нарича силен възел. Ето и на краката има. Това беше видеото от нас. Чао!